върнах се и започваме. Червен цвят. Сега се справяме. Само да си увелича малко екрана. Окей. Справяме се. За да станем предварително от този. Не! Къде? Това ли е? Не, сега умираме. Да, умираме, разбира се. Това е ужасно. Така. Ще се върна след малко, разбира се. За друга игра. И да, върнах се. Това сме на... сега сме на... Изчакайте само. Стана на света. И сега сме на Block Party 1. Да, на 1 сме. Сега бяхме на 2. Но сега реших на 1, понеже другите играха още. А не мисля, че чакаше толкова дълго.